Хоу, хоу, хоу! Добре дошли в още един влог и днеска е мадафаки неделя и точно така почивния ми ден, на който почивен ден почивам и затова ще отида да огъна лостовете, защото почивам. Това ме е лъгмут нещо за неделя, мога да правя буквално което искам, имам цялото време да тренирам, не съм пришпорен, имам готвачка в неделя, което също е як, т.е. мога да тренирам доста и да хапна после доста без да се готвя аз. И днеска също така ще се пуснем в центъра, да видим малко какво става. Мадрид, че миналата седмица не видяхме чак толкова много, обикаляхме що горе, ама да. Сега съм се разходя подобаващо да гледам горе-долу, едно по едно смисъл ще с немските местенца по-готини. И днеска също така има Елиси финали, by the way, на плейофите. Така че днеска трябва да гледаме и това. Той трябва да се прибера вкъщи до преди да започнат. И общо други неща имам да правя днеска, но първо и най-важно е, знаете какво. Брат ми, последната седмица цъкам мацки много лига, реших да се разграндя малко. Няма лошо, разбира се. Опаче, става нещо лошо. Толкова много прибозих лига, играл съм 50 игри за 3 дена, че мозъка ми нещо се инсталира нов софтуер, между другото. Някакъв malware. С нощи сънувах лига, човек. С нощи сънувах, че играя някакъв герой, ма не помня какъв. И нещо съм трябва да убия някой, ма съм нямал демидж. Някакви е такива работи, човек. Много празни работи. Така ще нямам демидж, човек. Ти не нормален, си каквото става? Това моят мозък, човек, къде неща мисли. Воу. Аз играя само Full AP Cybers, как ще няма да има демидж, човек? Това е бахти и странното. И баси. Тази седмица съм тренирал само веднъж. Трябваше да тренирам вчера или онзи ден, обаче скипнах, защото играх лига, буфално. И днеска трябва да компенсирам, днеска трябва да стане тега тренировка. Не съм сигурен какво да измислим точно, за да бъде доста тежка, ама също време нали ми се е бая майката за другата седмица. Сега ще го измисля и ще ви кажа. Окей, днес тренировката измислих какво ще се състои. Днес тренировката ще се състои от 50 набирънки, 50 кофички, 200 лицеви и 200 бицепс с ластик. По принцип в неделята винаги скачам и на въже, за вкарам някакво кардио, обаче днес това ще го пропусна, защото кардиото ми ще бъде 10 motherfucking хиляди крачки в центъра на Мадрид. Така че там ще ги направим това. Между другото, отново се взема мамка. Буквално всеки ден късля и готвачката ми прави апдейт на прогнозата за време. Така ми, е свирил, е. И аз съм някакъв днес, не знам да видя какво става. И да, не е много студено. По принцип, между другото, Мадрид е много странно това. Винаги до 12 е адски студено и после става изведнъж адски топло. Тоест, примерно до 12 ще да речем 5 градуса, изведнъж в 2 часа е 15 градуса. Между другото, буквално тези неща са случвали. Не знам как става. И това е абсолютно винаги, примерно в БГ, да я знам. Температурата може да спикне в 11-12 нещо такова, човек да се бъде така призна. Тук не е така, което е малко странно. Но пък като цяло е по-топло, отколкото в България бих казал. Не е то февруари месец, то февруари месец в България 25 градуса, което е просто абсурдно буквално. Помня едно време, като бях малък, бил съм може би 4-ти клас нещо такова. И един февруари месец с баща ми сляхме да таковаме да стържим колата, беше минус 17 градуса. Това е най-зелената температура, която съм дошъл в БГ. Беше ашки с денеш, беше замръзна. И с баща ми оправяхме колата, човек, минус 17 градуса, същия този месец, 15 years later или там колко. Е буквално 25. Глобално затопляне 101. Освен някой ще са тригърни като кажа глобално затопляне между другото. Take it easy guys, don't worry only, okay? Вижте, ей къде са лошчета. Дайте ги обидим. Погледахме ги малко лошчета. Честно казвам, днескашна тренировка беше по-трудна от принцип, може би защото скипнах 2 дена и малко съм се загубил тази по-остра форма, която имах. Но пък не съм читвал от миналата уикенд, вече една седмицата. Също по-лекчах, също време беше по-лесно да тренирам. Единственият проблем, че е малко студел днеска, не са джебейтвайте. Такова с 5 градуса е между другото в момента. Много е студел, не знам защо. Ама да, anyways, аз се загрявам, така че като тренирам, няма язва. Готвачката вече най-вероятно се е тренирала, надявам се да ми е сготвила нещо. Цяло прибирам се, правя много cold shower-че. И мъжът на разходча се после. О, пъмпа се още не държи. О, yes. Сега ще видим колко държи на студената вода. Брат, ще бъда честен с вас, не е най-якото нещо да правиш cold shower-ите зимата, като твориш джама и влезе адския студ. Обаче, лигара дува, чигара дува. Дай, бабичка. Това е направо, това е момента, в който се чувстваш жив. Ако искаш, буквално,
да се почувстваш жив и да се усетиш тук и сега, човек, да се рубнеш с реалността, е това е нещо, човек. Ако овъртинкваш, имаш някакви такива фокус проблеми, брат, направи си кол чавър, няма да ги имаш. Изчезват всички фокус проблеми, мокус проблеми, фокус-бокус проблеми и така нататък. Изчезва всичко. Остава само суда. Само шивания суд. Доста е готино, нами! Окей, този кочар беше малко по-дълъг от принципно. Мое да видите какво се случва така. Мъжествено! Това знаеш какво означава? Жив съм! Сега слезвам и да видим дали готвачката мисвец не е сготвила нещо. Мириш много странно. Не знам какво мирише. Няма някакви манжички тук. Това е някаква лазания, гъс нещо. И това е някакво пилешко с къри сос. Сурис. Оу, yes, sir, please, give it to me, yes, това, човек. Това не е ли? Буквално най-красивото нещо, което сте виждали при живота си. Тя виж как ми ги направя. Ма пак мириш на нещо странно. No fucking idea. Holy shit. Сега ще пи клайс на гледа само. Време е за малко подобаващо хапване. Това мой да го спидране еритора. И с това приключваме. Някои хора ме питат колко калории ям на ден, някакви работи. Не си броя калориите. Но тук, ако трябва да ги сметнем грубо в това хапване, да речем, ако имаме примерно 1000 калории от мазнини, горе-долу към може би 110 грама мазнини, нещо такова. И ако имаме към колко грама протеин, бих казал около може би 130 грама протеин. Това с 50 грама телешко, по 25 горе-долу на 100 грама. По 125 и яйцата не съм сигурен още колко, може би по-скоро към 100 може би 50-60 грама протеин. Да ги сметнем 150, защото е по-лесно. 150 по 4 е 600 калории. Така че 600 плюс 1000, към 1600 калории може би това ядене. И до вечера ще ям може би около 500 грама телешко месо, което ще е горе-долу колко калории ще е това. Оф, не мога да сметна сега, ама не ми се занимавам, ама сигурно ще е общо към 2 и... Штане общо за целия ден, може би към 2600 и нещо, 2700 и 800. Като ще напред, че тренираме сега, ще вървя доста, може би ще направя днес около 10 000 крачки и повече. Това е горе-долу maintenance, дори бих казал лек дефицит. Отивам по-скоро, защото аз само от вървене ще изгоря към 300, съответно от тренировката и те накрая остават... Не тотала за деня ми остава към примерно 2000, което е дефицит за мен. Ма да, принцип, ако ям на лимитите, смисъл, ако не искам да кътвам и в момента, нали, днес към е тренировъчен ден, в тренировъчен дни, като цяло не се лишавам от храна, искам да възстановявам максимално добре и бързо. Ако не се лишавах, примерно това, ще, как ще изглежда, ще да е 600 грама телешко. Принцип, ям около кило. Ако не кътвам, ям между кило и 200, кило и 400 месо на ден по принцип. По-скоро към кило и 200-300, но примерно това ще да е 600 месото и яйцата ще да са примерно 8. И също така ще да ям и за вечеря още 8, което ще да отиде на... може би около 3 нещо калории, отново с тренировката и примерно вървенето, ще да отида на maintenance гордо, more or less. Кажа. Окей, на пътувах са 30 минутки пътя с метро от къща до центъра. Сега съм точно на центъра на жилото и знаете, минала седмица се загубих карта за метрото, която я ползвах буквално само веднъж и трябваше в момента да се варя нова. И съм зверски жаден, by the way, след толкова много ядни особено. Обаче днеска е неделя и никакви маркет не работят, не знам къде да отида да взема вода. Looking for that hard. A la una, a las dos y a las tres. A ver el aplauso. Cuando quiera DJ, coloca la música. Lo hacemos musicalmente. Lo hacemos dinámicamente. Everybody. Madame Messier, aplaus! A ver, que se viene! Sí, sí, sí! A ver, por favor, ¿te puedes acercar hasta la línea corta? A tratar el punto, aquí, ayúdame a cerrar. Ayúdame a cerrar, por favor. Madame, sí, please. A ver, aplauso, everybody! El que no aplauda porque no se ha duchado. A ver, ¿quién no se ha duchado? ¡Ay, ay, ay! Damas y caballeros, por primera vez en ópera, Palacio Real, se presenta un niño Jackson.
сме на една от забележителностите в Мадрид, а именно Пласа де Испания. И цяло е много оживено. Мадрид е аз голям град и маски много хора, както виждате са. Особено в неделите е някаква лудница просто. До сега бях вътре в града, буквално не може да се разминаваш по уличките. Те са и такива тесни улички, както видяхте. И буквално в по-оживените не може да се разминеш, толкова е трудно. Ма да, това е една от главните атракции. Тук е един от най-големите хотели в Мадрид, между другото също така. Един от най-старите също така. Тук сме точно на центъра и днес имаме късмет, между другото, това, което ви говорих по-рано сутринта. Буквално сутринта е 5 градуса, в момента е 15, 16, 17, нещо такова буквално. Не знам как става това и то става към 2-3 часа точно винаги. В момента е супер топло, даже искам да сваля яхта, обаче ма мръз също време да го нося. Много е готино, много е жил. В момента се връщам към центъра, където бях ходя. И ще минем през една голяма градина, един голям парк. Съм така интересно е в Испания като цяло, както в много западни държави, но в Испания най-вече са най-много има. Има страшно много паркове в големите градове. И страшно големи пред вас, смисъл огромни, огромни паркове. Представете си едно Борисовата градина в София, представете си 5 такива в града, смисъл големи, нали, после още 50 малки буквално. Ние имаме един доста готин, доста голям до нас, между трябва да ви го покажа. Аз ход там редовно, смисъл има си всичко, имат си езера, имат си лодки на тези езера, ако се пуснеш, както в предните влога може би видяхте. Абе всичко е, човек, си да искаш. И е страшно, че особено в неделя в Испания всичките са паркове са пълни. И хората примерно лежат по тревите, чуват смисъл, правят си пикници, събират се примерно бабата и дялото с семейството, което това беге примерно никога човек, никога. Иначе много интересно нещо в Испания, така като вървиш буквално като гледаш. Има тук смисъл страшно общоприето е вече хората да ходят смисъл с всякакви цветове коси, много имам смисъл хомосексуалността е много прията, има много транс хора по улица, хора, смисъл е тук е някакво много. Първо това в България не мога да се представя как ще се случи. Беге това, ако се случи, такива хора ще бъдат най-вероятно усмивани, замервани с някакви неща и обзор да смисъл. Просто малко разсъждаване. Много е странно за мен. Аз честно казвам, въпреки съм живял така 3 години вече на не. Е просто ме е все пак някак трудно да го приема, защото имам случай, че те повече ще го правят, за да изпъкват или нещо от този сорт. By the way, говорих и за Transformers. Нека да е един от тях. Другото нещо, което е много интересно тук е всичките млади момчета са някакви такива много фемининни. Общо взето няма тегави пичове, кочове, като в България. Тук са някакви с дълги косички, слак, дрехи, там дрипа, с дългите тениски сеща. Гелосани, мелосани работи. И тук примерно имаш случай няма какво да станеш, защото много по-сейф. Докато примерно в България, буквално нали, той е по дискотеки и всичко, нали, но като цяло в България. Всички така са някакви с голи глави, гледат на лошо смисъл, чакат да се направиш някакви такива неща. Това е едно от паркчета, за което ви говорих ходея. Това е всъщност Кралската градина, това е Кралският дворец, който предния път в предния влог ми че ви показах. Реално преди тази градина е била само за кралско семейство, обаче в днешно време всеки прави квъцка, така дръсъца. То също с дворец, всъщност вече нали, семейството ни живее в двореца и първо вътре му е да влезеш да разгледаш някакви работи. Присно съм мислил да вляя, предния път се пробвахме да влеем всъщност. Обаче тогава не пуска, защото беше неделя след 3, то вече също неделя вече е 5 часа някъде. Така че някак да стане и днеска, но някои дните лято тук ще вляя вътре и ще снимам. Виждал съм са някакви снимки работи, гляжда брутално, смисъл, защото както си е било реално, нали? От 18-19 век, така че има със сигурност какво да се види. Та завършим разходката. Вече съм почти до вкъщи, реално малко седнах да си отворя водата, взех си една газирана водичка. В принцип се взимам всеки ден, обаче смисъл гледам да я пазя като за по-специални поводи. Като днеска финалите на Елиси, които вече започнали смисъл, още не са започнали драфта и така, защото е 6 часа тъкмо. Но буквално аз след 2 минути казах съм вкъщи, аз съм буквално от нас, така че ще мога да започна и гледам. И ще енджойда малко вичката на любимата ми газирана вода, която всъщност адски фъкинг селена, ако не сте я пили смисъл. То не мисля, че има на много места в Европа, смисъл в Франция, знам тези са по-близки държави, но в България мисля, че тази вода няма. Някаква нова е така солена, по-различна на другите газирани води. Та това е доста якто. И за кой са на финалите? Джито или Мадлайнс? Имаме здравец в Мадлайнс, българин разбира се, но мисля, че аре ще бъда за Мадлайнс, защото здравец играе там. Да чука здравец. Та свършиха финалите. Брутална бомба за Джито, 3 на 0. Мадлайнс просто някакъв шанс на учетата. Доста бързо свърши, очаках някакви 4-5 игри, нещо такова, но просто беше бърза 3-0 и джуто се заминаха. И в момента аз си готвя вечерята ми, може да видите какво правя, реално вече имам месото готово.
И в момента тук имаме 3 часа, които ще изваря всеки момент, като се снима това. И обзор това е деня, гайз. Беше готен ден. Идната седмица ще бъде доста тежка. Имаме 3 мача, имаме доста скримове. Абе, ще бъде чукнеца. Също така, оценявам коментарите ви и фидбека ви, гайз. Наистина продължавайте да го давате. Искам да подобрим канала. Видях, че някой от вас и цяло в Instagram получавам доста съобщения да правя повече Red Pill контент. И това е нещо, което със сигурност искам да направя повече за бъдеще. За сметка на някой от влоговете, да речем. Така че очаквате да, с друга сенса, дори започвайки точно друга сенса, някакви готини ред появления, някакви теми ще имат къде да започнем, той има толкова много теми. Той YouTube направо ще направя 200 видеа. Мариш, заника не бързаме, така че да. 2023 е още доста дълга и е наша. Аре, лагни и ще се видим следващото видео.